някакво щастливо стечение на обстоятелствата във Варна се открива голяма изложена по повод 75 годишната от създаването на Градската художествена галерия във Варна. Александър Капричев е сред представените в изложбата там автори, охарактеризирани като блестящите имена, излезени на артистичната сцена през 70-те години на столетия. По стечение на обстоятелствата, творчеството на Александър Капричев е представено в артистичното пространство повече след смъртта му, отколкото при живе. Последните години негови творби са излагани в изложби в Градската галерия Борис Гергиев във Варна, в галерия 8, галерия Зиковска във Варна, в Софийските галерии Средец, Академия, Финес, Артур Контемпорари, също в арт-център в Плевен, в Българския културен институт в Лондон, в Биенале за съвременно изкуство в Лондон през 2015 и 2017 година, 10-то Биенале за съвременно изкуство в Флоренция през 2015, Room Art Space, Венеция 2018, Международното Биенале на акварела във Варна през 2022 година. Настоящата ретроспективна изложба за първи път се проследява развитието на художника в цялост от 70-те, 80-те, 90-те години на 20 век и началото на нашето столетие. Тук е, може би, мястото да отправя благодарност на госпожа Милица Капричева, съпругата на Сашо Капричев, защото на нея дължи удоволствието тази изложба да се превърне в наши събития сега. Нейната заслуга, както и на цялото семейство на синовете, се изразява и в това, че с завидна преданост полага проявната грижа за съхраняване на наследството на този значим за българското изкуство художник. В това, че популяризират неговото изкуство и поддържат жива паметта за този голям творец. Александър Капричев е роден на 3 август 1945 година във Варна. През 1975 се титулира в Висшия институт за изобразително изкуство Николай Павлович, както тогава се казваше Националната художествена академия. Завършва специалност декоративно-монументална живопис в философия на професор Богданов и професор Митогановски. След академията работи като художник на свободна практика в едно от ателиерите в бившата фабрика Вулкан във Варна. През 1976 и 1978 е избран за председател на ателиерите на младите художници АМХ във Варна, а от 1980 е член на Съюза на българските художници. В периода от 1975 до 1986 посвещава предимно на създаване на монументални творби, предимно в Варна. През 90-те в творчеството му преобладава живопис и акварели, посветени на класическата музика и джаза, както и графики, фото и литография. От 1999 до 2006 живее и твори в Великобритания, в ателиетата на Independent Studios, в Лестър и в Бирмингам. През 2006 се завръща във Варна с нови творчески планове и с намерение за организиране на ретроспективна изложба, за съжаление посветена в западна му кончина. Като цяло Александър Капричев твори в областта на кавалетната и декоративно-монументалната живопис. Автор е на голям брой живописни плата, акварели, графики, рисунки, а така също и на монументални творби, стъпопис, голдрени, които в стилово отношение могат да бъдат отнесени към личната абстракция или към абстрактния експресионизъм. Днес произведенията на Капричев притежават Градската художествена галерия Борис Гергиев във Варна, Националната галерия, Министерство на културата. Неговите творби се намират и в редица частни колекции и галерии у нас и в чужбина. Преди да дам думата на нашия уважаван критик и историк на изкуството професор
Чавдар Попов, който също има голяма заслуга за организирането на това събитие. Ще цитирам изкуствоведа Пламена Димитров, която също посвети една част от своята творческа работа на личността и изкуството на Александър Катричев. Ето какво преди години написа тя. Александър Катричев имаше своя позиция, извоювана с умението да мисли, да чувства и да работи като свободен творец. От друга страна, той бе сред малцината съвременни наши творци, които намериха артистичните средства, с които да се измерят своето изкуство с големите европейски постижения. Благодаря ви за вниманието, благодаря ви, че сте тук. Сега имам честа и удоволствието да дам думата на професор Чавдар Попов. Благодаря. Изключително сериозното и, както винаги, супер добросъвестно слово на председателя на Съюза на художниците Любен Генов значително ограничава моята задача, тъй като вече ви чухте доста неща, които имат наистина пряко отношение и са важни за по-доброто, по-пълното възприемане, разбиране на творческото наследство на Александър Катричев, от което, разбира се, както е обичайно в такива случаи, ние имаме пред себе си една малка, но представителна част, която, струва ми се, ще бъде интересна както за онези, които така или иначе са се докосвали или имат някаква представа за неговите произведения, така и още повече за немалка част от публиката, беше вече споменато, които по различни причини не са имали до сега възможност да влязат в съприкосновение с неговите произведения. Бих искал само няколко неща да добавя в продължение на това, което вече чухме. И то, разбира се, от така изкуствоведска гледна точка бяха споменати някои определения, възможни определения за характеристиките на творчеството на Капричев. Аз мисля, че голяма част от представените произведения поначало като че ли се разполагат на междинния терен, така бих казал, между това, което наричаме лирическа абстракция и това, което наричаме абстрактен експресионизъм. Тези термини, разбира се, характеризират едно от основните направления в изкуството на 20 век, абстрактното изкуство. Но при Александър Катричев този общ, така да се каже, настрой, тази обща ориентация, която, между прочим, той изповядва с завидна последователност, и това говори естествено за един много ясно избистрен пластически мироглед. Именно пластически, а не просто мироглед. Тук, между прочим, правя едно малко допълнение. Подредбата на показаните произведения следва една определена хронология, като започне от тази част за мен тук и стигне до неговата последна творба, която е окачена до текстовете на края на и виждаме, че неговите произведения, правени преди настъпилите промени през края на 80-те, началото на 90-те и другите произведения, вече късните му творби, не се различават кой знае колко едни от други в общите насоки и общия подход, който той изявява като художник. Аз съм имал случаи да общувам с много автори, с много художници, но рядко съм срещал нашите спорадични, за съжаление, много малко на брой контакти с Сашо. Рядко съм срещал толкова отдаден, толкова обладан, в най-добрия смисъл на думата, художник, обладан от проблемите, които той
Както виждаме, тук вече се каза, той работи и в сферата на монументалната живопис, кавалетната картина, масовата картина, разбира се, акварела, график има и всичко това създава една наистина много разнообразна и богата визия в зрителя, но заедно с това свидетелство много съвършено на този момент за една много целеустремена и бистрена платформа, която той отстоява непрекъснато. Между прочим, абстракцията, както вече стана дума, не беше чест гост в общите изложби в България преди 1989 година, докато Сашо има абстрактни картини, при това с много висока стойност, още от 80-те, даже може би 70-те години на миналия век. Това, което според мен би следвало да се каже още малко във връзка с неговия персонален, така да се каже, пластически идеал, е обстоятелството, че за него е характерно това, което мога да кажа в аналогия с това, което казваме на нравствен максимализъм, един би го нарекал пластически максимализъм. Класическите изкуства и живописта в частност съдържат в себе си едно нерешимо противоречие. Живописта, бидейки материална предметна форма, няма как да изобрази духовното начало. Но тя, разбира се, може да се стреми да го направи. И аз мисля, че тази нагласа, която според мен е много характерна за творчеството на Александър Павличев, беше една ръководна така червена нишка в неговите търсения. И виждаме картини, които свидетелстват за това вътрешно противоречие, което, между прочим, и генератор на творчество, защото за Павличев картината е колкото търсене, процес, който не спира, който няма предел, така, разбира се, и грижа за естетиката, за облика на едно художествено произведение, на едно произведение изкуство, което все пак трябва да намери някаква завършена форма в края на краищата. Например, в някои от големите композиции имаме едно много интересно интегриране, би го нарекал, между личната стилистика, между почерка и природното формоизграждане, да кажем, гравитацията. Колкото и да е абстрактен в своите търсения, той има нужда често пъти, както предполагам, че всички могат да се уверят в това, което виждаме, от една определена така много деликатна геометризация на композицията, която, разбира се, е далеч от абстрактния геометризъм, но и от геометричната абстракция, ако предпочитаме, но в същото време е необходима за композиционната цялостност на формата. Ние можем да говорим дълго време за проблемите, които съдържа творчеството на Сашо. Смятам, че, разбира се, присъединявайки се до тези благодарности, смятам, че това трябва да бъде специално отбелязано. Ние дължим тази изложба и следва да благодарим на семейството и най-вече на неговата съпруга Милица Павличева за самия факт на организирането и на откриването на тази експозиция. Смятам, че тя, разбира се, е важна за самия художник, естествено, най-вече, но тя е важна и от една друга гледна точка, която също бих искал да споделя накрая, а това е необходимостта, която все още е открита, така да се каже. Тя съществува и тя не е решена тази необходимост, тази така празнина, която все още съществува в нашите разбирания, в нашите възгледи, в всичко това, което ние знаем, в познанията ни за развитието на изкуството през един период, да кажем, в края на 70-те години, то мога да кажа за началото на 21 век. Сашо не беше в светлината на прожекторите и неговото творчество, мисля, че не получи преживе онова достойно
място, носи достойна оценка, която заслужаваше. Ето, мисля, че има и други художници, разбира се, от този род. Тези изложби, както и тази, разбира се, най-вече, допринасят за едно по-адекватно, по-пълно и бих го нарекал пропорционирано опознаване на всички сложни процеси, които са протичали в сферата на пластическите изкуства. Това е необходимо да се направи, тъй като иначе ние ще продължаваме да ръбуваме на доста едностранчиви и, така бих могъл да кажа, субективни вкусови предпочитания, които формират една малко или много изкривена картина за периода. Ето за това е много важно да бъдат социализирани, популяризирани и, разбира се, възприемани по достоинство такива художници, като Александър Капричев. Смятам, че всички ще могат действително да оценят по достоинство тази великолепна експозиция и отново да благодарим, разбира се, и на семейството, и на съпруга, и на Съюза на художниците, ще даде подслон, предостави това за тази експозиция на добър час. Благодаря на всички. Сега ще обичаш, че ме Кирило и Бранко, и заповядайте да вземете по една чаша на края. Присъединявам се към благодарностите още веднъж и за благодарите за това събитие. Бих искал да дам и думата на Емил, който аранжира всъщност изложбата. Здравейте. Ние се обади преди месец, бяхме взето, обаче не каза за какво става дума. Зарязах някакви неща и мисля, че резултатът е добър. Искам да обърна внимание на тази страна. Говоренето, колеги, не толкова като когато. Само се поставете на мястото на Сашо в ателието и помислете как от тази картина стигнете до тази. И във времето се направим една година. Там голямата, която е много различна, това се тя е 9-11. Няма да коментирам, защото не е случайно различна. И когато влизате, първото нещо, което сте видяли, това е наградена 2015 година биеналето в Лондон за изящна живопис.